Арменски приказки, Бадикан и хан Бохо. Старите арменци разказват, че някога живял могъщ цар, който имал 40 сина. Един по един те тръгнали да си търсят късмета по широкия свят. Последен се отправил на път най-малкият – Бадикан. Дълго странствал той из далечни земи и ето, че един ден стигнал до старинен дворец, изграден от камък и желязо. В него нямало жива душа и принцът легнал да си почине. По зале слънце го разбудил мощен тътен. Към двореца идвал страховит, железен великан. Шлемът и бутушите, лъкът и стрелите му били направени от най-здравото желязо. Приближил се великана до двореца и подушил въздуха. Мирише ми на човешко месо. Кой е там? Как си посмял да се доближиш до моя дворец? Не си ли чувал за хан Бохо? Прогърмял гласът на великана. Чувал съм, как да не съм чувал? Точно за това дойдох да те видя. Аз съм Бадикан. Преборил съм стотици змейове и хали. Сега искам и теб да победя. Отвърнал смелият принц. О, Бадикане, виждам, че си юнак. Ако искаш, остани при мен, да ми прислужваш. Отвърнал му хан Бохо. Бадикан склонил да остане при великана. Един ден хан Бохо го извикал и му казал. Източният цар има дъщеря, по-хубава и от слънцето. 7 пъти се опитах да я открадна и не успях. Ще ти дам всичко, което пожелаеш, ако ми я доведеш. Съгласил се юнакът да намери чудната хубавица и тръгнал на път. Когато стигнал в града, където живеел източният цар, той си облякал сиромашки дрехи и се хванал на работа като градинар в царския дворец. Принцесата забелязала, че новият градинар се разхожда в гиздаво облекло, когато не работи. Момъкът ѝ се харесал много и една сутрин тя му изпратила писмо по прислужницата си. В него царската дъщеря съобщавала, че при вечер ще го очаква край морето. Явил се Бадикан в уречения час и щом източната принцеса, придружена от 40 прислужнички, дошла на брега, той я метнал на седлото, пришпорил коня си и полетял към замъка на великана. Бадикане, моля те, кажи ми истината, защо ме отвлече? Промълвила оплашената девойка. Отвлякох те за хан Бохо, отговорил царският син. Като чула това, принцесата заплакала. Бадикан е съжалил, та той също я бил обикнал. О, не плачи, заклевам се да те избавя от хан Бохо, обещал момъкът. Едва изрекал това и страховитият великан връхлетял като хала и отвел девойката със себе си. Царската дъщеря не се примирила, непрекъснато мислила как да се избави от великана. Един ден, докато хан Бохо разговарял с принцесата, тя го попитала. Имаш толкова много врагове. Как успяваш да останеш жив? Къде е скрита душата ти? Великанът ти признал. На 7 дена път от тук се издига Бялата планина. Там живее непобедим бял бик. Всяка неделя той се изкачва на върха на планината, за да утоли жаждата си от един бистър извор. В корема на този бик живее бяла лисица, а в корема на лисицата е скрито бяло ковчеже. В него живеят 7 бели птички. Точно те са моята душа. Принцесата веднага разказала това на Бадикан. Минало се време и той помолил великана да го пусне да отиде на лов. Взел оръжието си, яхнал бързия си кон и тръгнал право към Бялата планина, за да премери силите си с непобедимия бял бик.
По пътя събрал омайващи билки, от тях сварил сънотвор на отвара и когато стигнал планината, излял отварата в бистрия извор. И ето, че на седмия ден бикът дошъл до извора да пие вода. Щом подушил водата, той се отдалечил с рев от нея. Жаждата обаче го измъчвала и на следващия ден отново дошъл. Утолил жаждата си, легнал и заспал. Тогава Бадикан изскочил от скривалището си, сложил тежка верига на врата на белия бик и го повел към двореца на великана. Щом ги видял, хан Бохо се примолил. Силен и хитър си, Бадикане! Вземи каквото искаш от богатствата ми, само пощади живота ми! Остави ми църкинята и разкошния дворец, отвърнал принцът. Така да бъде! Твои са, съгласил се хан Бохо. Напуснал хан Бохо земите си и повече не се появил. А Бадикан и източната принцеса се оженили и живели честито дълги години.